Докато предпазва дрехите ви. Ти си моят герой. Открийте вашите Беко-продукти в магазините на Технополис. Не харесваш усещането за суха и опъната кожа? Тогава ще се влюбиш в New Nutri-Advance. Само от Avon. Иновативният дневен хидратиращ крем, който успокоява сухата и опъната кожа. За пълен комфорт през целия ден. Потвърдено от 98% от жените. Комплексът Омега-369 моментално облегчава сухата кожа и я подхранва в дълбочина. Изправи се лице в лице със студа и ще обикнеш комфорта на своята копринено гладка кожа. А New Nutri-Advance. Само от Avon. Avon, ти правиш всичко красиво. Готов ли си да влезеш в света на парите? С iTrend вратата е отворена за теб. iTrend е революционно нов начин за търговия с валути, акции, злато и петрол. Всичко се свежда до един клик. Ако смяташ, че цената се покачва, купи. Ако очакваш да спадне, продай. Толкова е лесно. Нашата интелигентна платформа изчислява всичко вместо теб. Научи се да инвестираш без риск с безплатна демосметка с 20 000 лева. Влез в света на парите на iTrend.com. С възрастта, при натоварване и травми, ставният хрущял се износва. Стига се до болезнено триене на ставите. Новият Proenzi Rapid Plus осигурява безкомпромисна грижа за ставите. Той облегчава засегнатите участъци, подхранва ставния хрущял и подобрява подвижността. Proenzi, движи се! Метро става на 50 години. Празнуваме заедно с юбилейна лотария. Само от 23 октомври до 5 ноември спечелете Ford Focus EcoBoost. Елате в Метро и попълнете талон за участие. Участието не е обвързано с покупка. Повече информация на metro.bg. За трета поредна година Първа инвестиционна банка търси добрите и перспективни примери в българския бизнес. Техният принос за развиването на икономиката на страната ще бъде отличен в конкурса «Най-добра българска фирма на годината». Тази година е въведена категорията проектно финансиране за бизнес таланти, за нови и интересни бизнес начинания, а победителят в нея ще бъде финансиран от Първа инвестиционна банка. Желаещите да се включат в тази категория млади предприемачи могат да кандидатстват през интернет страницата на конкурса, където ще намерят подробна информация за нея. Различното е целта на конкурса да покаже пред обществото дейността на онези фирми български, т.е. с национален капитал, предимно финансирани, управлявани от национални предприемачи. Нови са и идеите на банката за допълнителни категории, примерно новата категория за иновативен бизнес, т.е. за онези български фирми, които наистина прилагат водещи спрямо съответния отрасъл технологии и технологични решения. Става Теленор. Здравейте, това е късната спортна емисия на Нова телевизия. Лудогорец постигна първа победа в Шампионската лига. Родният шампион спечели срещу Базел с 1-0 с победно попадение на Йордан Минев във втората минута на добавеното време. На националния стадион е Диан Веселинов в опит да пресъздаде еуфорията от първия успех на българския отбор в лигата. Деяне, добър вечер. Добър вечер, Сашо. Наистина това ще бъде опит, защото тази атмосфера и това незначимо събитие трудно може да се пресъздаде, ако не сте били свидетели на това. Да, българският отбор вече има победа в групова фаза на Шампионската лига. Нещо, което съвсем доскоро изглеждаше немислимо. Лудогорец го постигна и продължи серията си от успешни мачове в Европа. По традиция, под най-драматичен